Здравейте, почитатели на вицовете! Аз съм вашия Том и днес прочетох поредния смешен виц, който сега ще ви разкажа. И така, какво е нужно за един щастлив брак? Жена, която може да готви. Жена, която има много пари. Жена, която обича да прави секс. И най-важното. Тези три жени никога не трябва да срещат една с друга. Ха-ха!